Понякога се чудя какво прави в живота си. Защото отново ще пробваме странни рецепти в TikTok. И това въобще не ми звучи като добра комбинация. Това въобще не ми изглежда вкусно, само като го гледаме ми се да повръща. Искам да си взема повече малинка. A few minutes later. Не, Кая, стой. Не, Кая. стана миш-маш всичко. Много съм песимистично настроена. Въобще не искам да я пробвам. Много мразя такива неща. Има наистина вкус на пудинг. В смисъл, консистенцията е точно такава като на пудинга. Това не е моята напитка. Ако обичате пудинг, може да ви хареса.